Действай! Тази ръка без да пускаш нищо друго прихващаш. С дясната. Да. Са стъпки. Без да пускаш нищо прихващаш с лявата. Какво? Изгони го. Добре, хвани под него. Хайде. Не. Ще ти се оплетат ръцете. Така, с тази прихвани. Как измислихте така това минава натам? За кое? На това. Като върви надолу на тия вълнообразните е много по-трудно, като върви по правите отгоре е по-лесно. За първи път виждам, вика някой така да го минава. Кой? Момчето. Викам, Боре го измисли веднага. По тия почти невъзможно, бе, много е трудно. Аз мога да го фана долу и малко да стабилизирам долното въже. Аз на това като кокошка, знаеш как? Какъв проблем? Не ме интересува, действай. Ще го разлюлея и край с тебе. Страхотно, придърпай с крак. Дърпай с крак силно. Знаеш как го минах? Видях как го мина. Като пълна овца. Важното е, че си го минала. Айде, това не е чак толкова трудно. Ето това, на това обаче ще е много трудно, защото това се е такова. Видях, че ти беше по-трудно. Много е гадно. Може малко почивка. Почините малко, че това не е кой знае колко лесно. Седни една минута почивка.